Эстрипер особенно мне нравится. Эстрипер. Как то еще? Кагу, Кигу. Всем привет! Вот в эту прекрасную весеннюю погоду мы собрались в Перник в очередной раз. И забегая вперед, главная цель сегодняшней нашей поездки — это экскурсия в музей шахтеров. Минный музей. Перника. Ну, минный музей — это по-болгарски мина, это шахта, по-русски мина, сами знаете что. Поэтому звучит не очень хорошо, поэтому будем называть музей шахтеров. Одна из главных достопримечательностей Перника. Хотелось бы про Перник немножечко рассказать. Первый раз в Перник мы попали случайно, просто смотрели по карте, куда поехать, и поехали в Перник, потому что он недалеко от Софии находится. Ну и потом началось что-то странное. То есть коллеги на работе спрашивают такие: а где вы были на выходных? А я говорю: да в Перник ездили. В Перник? И как? Типа вам там морду не набили? То есть, что такое Перник? Перник — это промышленный городок Болгарии, находится недалеко от Софии. Перник для болгар, как Челябинск для русских. Вот стоит отметить, что такой и юморок у них соответствующий, там про перническая флешка, вот я вам покажу. Не, перническая зима и катание на лыжах. Да, зима, ну там много всякого такого промышленного юмора. Вот. И как бы Перник — это промышленный город. Находится он близко от Софии, как я сказал, всего час езды. Но в Пернике есть свой диалект болгарского языка. Я не знаю много про него подробностей. Могу сказать, что самое запоминающееся, что перничане никогда не говорят «я» в единственном числе. Они всегда говорят «мы». Говорят: мы пошли, мы подумали. Мы рассказываем про Перник. Сейчас, мы тебе позвоним. Да, ну и так далее и тому подобное. Есть еще там всякие языковые тонкости, но я сейчас не припомню. Как бы, если припомню, скажу. Если нет, пишите в комментариях, все обсудим. Так, что я про шахты сказал? Про кукеров. Самое главное. Да, но вы знаете, что уже знаете, у меня есть видео на канале про Сурву, про фестиваль международного значения, который проводится зимой в Пернике. В конце января. Вот. Про Перник могу сказать, да, что там индустриальный крепость. Город, и была проведена приватизация объектов. Часть из них удалась, приватизация, но большая часть, к сожалению, не удалась. И поэтому в Пернике большое количество заброшенных промышленных объектов, что придает... Рай для фотосессий, всяких индустриальных групп. Да, что придает такой, колорит определенный. Также на краю есть цыганский квартал. Может, покажем его сегодня. Вот, тем не менее, главная цель на сегодня — это музей шахтеров. Шахтерский музей. Вот, едем. Спускаться под землю. Там было Кавасати. Чуть-чуть. 20. 12. 12 даже. Через 50 метров на перекрестке с круговым движением сверните Да, и сейчас налево. будет справа. Съезжайте Где? с перекрестка с круговым Справа движением. снимай. Вот это? Это Мафала. Поверните налево.
чували. Дали трябва да се докара с кораба? Трябва да се докара с кораба от някъде и как ще го докара? Да, ето виждаш. Али ще идут? Сейчас не се изяпа вода. Алекския полуостров. Има 6 музея в Европа. Такива подземни, но те не са в истинска мина. Вие казвате, в истинска мина, там не Много добър ден на всички. Добър Не ден. знам колежката какво ви е казала за Перник, за града, за... Споменали ви нещо? Да, почна от началото и до 17-та година. До казиното стигна. До рулета, до Монте Карло квартал. Са арестувани, беше нужно да пишете молба, моля да бъда освободен от работа. Вие сте освободен от работа, ако не представите някакъв извинителен документ. Ето една бушка от така нареченото черното злато на Пернишкият каменовъглен басейн. С тази разлика, че въглищата в Пернишкият басейн не са черни, те са кафяви. Това се разбира, когато се вземе едно останало вода на миньорите. В първите години не е имало вентилация. Вентилацията е била по естествен път. На работните места температурата е стигала някъде от порядъка на 37-38 градуса. И за една работна смяна от 8 часа на човек са му били необходими 6-7 литра вода. Това са вагончетата, с които са били транспортирани миньорите до работните места. Съответно в края на работната смяна електроводчето е минавало, ги е събирано и ги е извеждало на повърхността. Тук виждате едни фотоси, няма да ви дам възможно, понеже капи вода, да не ви капи във вратовете, сме ги покрили. Един такъв сталактит, за да порасне 1 сантиметър, са му необходими 100 години. Само визуално може да прецените. В момента вие се движите в главна извозна галерия, която на 17 август тази година ще навърши 133 години. Добива. Там, където е подпряна стълбичката, това е челото на забоя или така наречения дамар. Всеки изкопан метър напред се е изкрепвал с дървени рамки през 50 см и сталпено с тези таванки. Тези дереци на рамките е можело да бъдат различни от чамов материал. Те са започнали да извозват въглищата. По-навътре ще видите действително първите вагончета. След това идват тези и последствията отвътре се казва суха зидария. Над главите ви това е мокра зидария. Мокра е, защото спойката е с цементов разтвор, докато тук виждате нямате кабинната болница. При бомбардировки целият персонал с родилките се е изнасял и се е откривал в това бомбоубежище. Преди 8 години един дядо от едно съседно село на 75 годишна възраст, който никога не е работил като миньор, дори за първи път идва в музея, на тази възраст е дошъл да си види родилното отделение. Лага по друг повод да я чувате. Нормата е била 800 кг въглища на човек. Или майстора и помощника е трябвало да изкопаят близо 2 тона въглища, за да хванат една прилична надница. Първите въглища са били. Вече мините са електрифицирани, тогава труда на миньора става малко по-лек, да не казвам по-привлекателен. Този свърдел вече се върти с електрическа борка, а не на ръка. И виждате как крепежа тук е рамка до рамка, а не през 50 см. Това се е правило на места, където натискът е много голям, да бъде подхваната изработката. Тези белите петна, които ги виждате на началото на забоя, това са местата, където е определено да бъдат извъртяни зрибните дупки. Извъртяни метър, метър и 20 се полагат зрибните материали, тампонира се с глина. Миньорите казваха кебабчета, защото се правише като кебабчета до челото на забоя. Взривява се, проветрява се изработката, след което миньорите влизат и започват да изтоварват въглищата. Ние казвахме, източваме материала. Ето как се носиха взривните вещества. Това е съндъчето с ел-детонаторите. Те се носиха страни от торбата с взривните материали, защото, знаете, при търкането на дрехите се получава едно статично електричество и ако са заедно, може да стане грешка заловно да се изпотрепиме под земята. Това е индуктора, с който се взривяват бомбите. И тук виждате едни мишлета. Те бяха с хиляди. Страх ли те? Няма. Това е играчка.
Видиш ли, че мишлетата изкачат от изработката, пищат, свъркат и бягат, значи има опасност от евентуално просичане или пропадане на изработката или от евентуално внезапно обгазяване. Бягай след мишлетата, те ще те изведат на безопасно място. Това не е коледен подарък. Така миньорите си носиха храната, така я връзваха, защото тези приятели бяха гладни, търчат по капите, скачат, понякога някой успее да се задържи, влезе похапне си хубава битни изработки. Влиза вагончето, Витър изгъща на 360 градуса, изтоварва материала, вагончето заминава напред. Ако витъра е на повърхността, цялата композиция изкарана навън, изтоварена е и вагон, защото съм изкарал само 20 години под земята. Аз не съм из Курзовода, да ви успокоя, да не ме плюете. Един седалков лифт от повърхността по силно наклонена минна изработка, седалки през 25-30 метра. В началото на смяната ни пущаха лифта, сядахме и така постъпвахме в подземието. Другия начин за постъпване в подземието е с вертикални шахти, с така наречените асансьорни клетки. Това не една галерия, но виждате вече как крепежа тук е заменен с метални пръстени или сегменти и тези таванки вече са циментови, а не дървени. Това е от икономическа гледна точка. Ето е гумено-транспортната лента. Това е главата на лентата. Тази глава трябва да бъде тук. Отдолу под нея има друга лента и така от лента на лента, от галерия на галерия, от хоризонт на хоризонт до повърхността. Препродуктивна, защото тя може да се мести в ляво и в дясно. Отпред има и две ръчички, две лапички. Я виж, там ли са? След като материала е отбит и машината е задействана, лапите започват да загребат, качват на този конвейер, на вагончета или на друг конвейер по долнището и оттам на гумено-транспортните ленти и така добития материал излиза на повърхността. За мен това е бащата на техниката, който прокопава Софийското метро. Миньорите го бяха кръстили картицата. С тази разлика, че там в Софийското метро тя е 10-кратно или 20-кратно пъти по-голяма, защото профила на изработките там е много по-голям. Има дървени вагончета. Много пъти миньорите са искали да ги надхитрат, да им закачат повече от 4 вагончета, но вагончетата са чували ето това нещо. Чук, това е буфера на вагончето. И ние казвахме кръст. Ляв, десен забой, съответно и напред. Тези скари, които ги, или така наречените сегменти, така натоварени, стигнали до кръста или кръстовището, ако има релс отсет в ляво, вероятно проблеми. Тази галерия някога е била в 2 метра и половина. Тя е наклонена, тя е влизала в по-ниските пластове въглища. Над тази бариера, миньорите се дрят в въглищното отделение. Това е работното поле. Върти се, гърми се, изтоварва се материала, изкрепва се. След като се изработи цялото фронтово поле е изкрепено, машината се разглобява, месте се отпред, сглобява се. Тогава това става вече пътеходното отделение. И тук най-често се наказвахме с миньорите и те казваха, старши, защо взема на детето обущетата? Не съм вземал на детето. Този първият вагон, който ви казах с маслото или емулсията. Цикълът е същия, няма да повтарям. И виждате една лебедка. Такава лебедка трябва да има в дървеният крепеж, в телескопичния, както в този хидравличния. Това е конвейера, това е главата на конвейера. Тази глава трябва да бъде тук. Отдолу под него трябва да има друг конвейер и там някъде след 400-500 метра започват гумените ленти. Това е комбайна с двата шнека. Един е блокчета или метален крепеж. Този полигон може да издържи година, 2-3, стига водата и влагата да не го изядат. В него няма да видите пирон. Ако някъде намерите пирон, значи майстора, който го е направил, е пълен некадърник. Тези разпонки или разпънки така се зарязват, казва се затьорване, да може да легнат на кюплията, съответно виждате другата кюплия да легне върху тях, изталпва се и така временно се спасява изработката. Но всеки рудник с участък основен ремонт, които време го демонтират, възстановяват действителния крепеж и понеже миньорите никога не излизаха празни от рудника, тези кюплии си ги нарязваха наситно, за да имат подпалки вкъщи за печката. Бог с нас, Бог пред нас. Иван Рилски, закрилника на миньорите. Тук се носи легендата, за мен не е легенда, как 2-3 миньори са били затрупани, къде от зор, къде от страх, на един от тях му се е привидяло Белобрат Стари Думи.
който ги е напъсвал, спасявайки се, казва, това беше Иван Рилски и те го приемат за свой закрилник. Ние се движихме в пътеходното отделение прави, но в хоризонтално положение. На всяко едно съоръжение, което видяхте до тук, което ще видите и за напред, плътно стегнато, здраво, ако се получи някакво късно съединение, искрата да угасне вътре в самото руднично тяло, а не в рудничната атмосфера. Защото, която видяхте. И ето ги нашите мобилфони, айфони, смартфони, това е последен модел, с който ние държахме връзка, но фали с двете ръчишки, ако искаш да се снима. Така, държиш ли здраво? Добре. Има ли родители? Защото ме е страх да не го изтърве. То се съвсем малко. Стигаме до утре. Благодаря ви, че бяхте така добри да ми изтърпите и да ми изслушате. Желая ви крепко здраве и успехи в живота. А на вас, деца, щастливо детство и да бъдете непослушни. Обещаното от мен, ако желаете да усетите тръпката, кажете да я го правя. Да. Добре, застанете така, ще ви дам знак кога да се тръгне. Если обобщить услышанное на экскурсии про Перник, в общем-то в Болгарии нет ни нефти, ни газа, и особенно когда в Пернике начали промысел каменного угля, собственно, случился такой экономический бум. Перник разросся очень быстро, и в Болгарии точно самый быстро растущий город, может быть даже и в Европе один из самых быстрорастущих городов был в свое время. Вот. И говорили, что людям давали бесплатно, ну как бесплатно, с учетом доходов от каменного угля, естественно, жилье. То есть был бесплатный ток, не было оплаты за коммуналку. То есть был прям такой каменноугольный коммунизм в Пернике. Кстати, вот как один друг меня спросил, когда я ему сказал, что у нас в Софии бастуют шахтеры, он такой говорит: а что, в Болгарии шахтеры есть? Да, есть. А у вас на земле все еще моря есть? И моря есть, и реки, и порядочные люди есть, господин Лев. Дикари, плакать хочется. В Болгарии шахтеры, и каменный уголь есть, и много чего еще в Болгарии есть. Ну а если обобщить про Перник, то даже несмотря, хотел сказать, несмотря на все это, даже, наверное, учитывая все это и благодаря всему этому специфическому такой атмосфере, и мне город нравится, короче, не буду распространяться. Сурва зимой, летом неплохо, тут очень шикарная центральная площадь, такое большое ровное пространство. Вот в Софии даже не хватает такого. Тут покрытие позволяет летом кататься на роликах, на скейтах, ну, на велосипедах, ясен пень. Велосипеду все равно. Так что приглашаю всех в Перник. Не так. Приглашаем всех в Перник.